цветове, а беше малка вчера. Радио Видин. Над 4 милиона лева ще бъдат отпуснати по програма De Minimis на сектор пчеларство. Приемът на заявления вече започна, ще продължи до 26 септември. Кандидатите трябва да са регистрирани към 29 февруари тази година по наредба 3. Трябва да бъдат регистрирани и животновъдните им обекти, пчелините, по изискванията на Закона за ветеринарно-медицинска дейност към същата дата. А освен това обаче пчеларите ще могат да получат финансиране и по програмата за развитие на селските райони. Това обяви преди дни земеделският министър Десислава Танева. Мярката е одобрена от Европейската комисия, като подкрепа ще получават пчелари с мобилни пчелини, разположени в зоните по Натура 2000, защитени територии, необлагодетелствани райони, изобщо райони, в които на практика се осигурява биологичното разнообразие в страната ни. Подпомагането ще бъде в размер на 15 евро на пчелно семейство, съобщават допълнително от фонд Земеделие. Валери Цеков и Стела Антова са баща и дъщеря. Те живеят в кулското село Старопатица. От години отглеждат пчели. Първо той, после тя. От миналата година са под наблюдението на сертифицираща фирма за биологично производство. Практикуват и подвижно пчеларство, което според тях е добър вариант и за пчелите, и за пчеларите. В закона ги водят временни пчели. Пчелите са товарят кошерите на платформи и където е пашата, там са и те. Хубавото е, че може да се разпределят по групички и да хванат целия район. И съответно и за тях е добре, и за пчелите, защото добива видимо по-голем. Пчелина се е в село, това не пречи. Обаче, една част от кошерите, 50 кошера са на еди къде си, други 20 са еди къде си на друго место. Просто си търсиме място, къде по-нема пчели. За да не си пречат една на друга или да си не пречат. А пречат ли си? Там, къде са струпани повече пчели, просто не стига паща. По принцип, там, къде има обилно цъфтяща растителност, пак няма проблем. Тогава вече може и повече да са. За да опрашат. Примерно, ако има слънчоглед с 1000 декара, тогава 20 кошера са нищо. Приключи ли вече? Или все още имат паша? Вече пашата поприключва. Вече пчелите се подготвят да зимуват. Каква е вашата работа сега? Вашия ангажимент към това? Третираме против кърлежа, варлатозата, с мравчена киселина. Напояваме на една гъбичка и слагаме отгоре върху рамките. Създаваме една кисела среда, при която кърлежа бяга, уврежда се хоботчето му и мравчената киселина. Това е предимството за мравчената киселина, че пчелите са настроени враждебно към мравките. И като са насити кошера с мравчена киселина, те като какво дребно видят, почват да го гонят. И те сами си гонят кърлеж. А иначе кърлежа колко е опасен за пчелата? Доста, защото когато е в по-големи количества, самите пчели напускат кошера. Дали кошера става празен, само питите с мед остават. Затова трябва да се има профилактика и да има много нисък процент на тези лекарчета. Това пръскане става сега на прага на есента? Горе-долу 2 или 3 пъти в годината трябва да стартират с киселини, с мравчина, с оксалва, стимол може. Така е позволено биологичното. Кърлежа е паразит, който носи и вируси. Ама справяме се. Отдолу е мрежа. Мравчената киселина все пак е органична киселина. Изветря се след това бързо, няма проблем. За 48 часа всичко се е изпарило и го няма в кошера, включително и кърлеж. Това струва стотинки. Интересно защо хората дават пари за разни химии. Най-се е добре
Мравчина и оксалова киселина. Да сме са чисти. А и върши работа. Вие биологично пчеларство от известно време практикувате. Докъде стигнахте с него? Ами, гледаме пчелите, не ги подхранваме с захарен сироп. Първа година. На втората година вече трябва да сменяваме епитите с основи от собствен восък. Трябва да си имаме преса за восъчни основи, да си ги правим. Това общо взето като бъдещи мероприятия.